Няма опасност от епидемично разпространение на маймунска шарка в България. Това мнение изрази в студиото на Нова професор Тодор Кантарджиев. Той се опасява обаче, че летуващите в Гърция ще внесат подварианти на коронавирус у нас. Има ли опасност от ръст в броя на заболелите още през лятото? Въпрос към Анна Ангелова, а не към теб. Добър ден! Притеснението в Гърция нараства заради върлуващите два нови подварианта на COVID-19, BA4 и BA5. Въпреки това обаче здравните власти са на штрек, но не планират крути мерки и затваряне на страната насред летния сезон. Опасността у нас обаче идва от това, че след като тъй като е твърде нисък процента на изследваните с PCR тестове, след като безплатните PCR тестове бяха спрени от здравната каса, съответно се изследват по-малко хора и по-малко проби се секвенират. Така, според професор Кантарджиев, ще бъде много трудно да се установи кога новите подварианти ще бъдат внесени у нас. Въпреки нарастващия брой заразени с коронавирус съседна Гърция, плановете на българите за лятото не следва да се променят. Но и е редно да сме на штрек, предупреждава професор Кантарджиев. Като ръгнаха нашите сънародници по Гърция, да внесеме някои от по-вариантите BA 5 и 4. Това лято ще гледам да не бъда с много хора на закрито и есента може би ще си сложа втората реимунизация или така наречената четвърта игла. Общо практикуващите да обяснат на своите пациенти, които две години се криха възрастни хора, и това есента да го направим. Активният летен сезон и повишеният брой социални контакти крият риск от пренасене през граница и на маймунската шарка, обръща внимание специалистът. 99,6% от болните са мъже. Голяма част от тези мъже определят себе си като правещи секс с мъже. И не се търкайте така с непознати. Сега някои хора са малко така по-свободни, казваше баба ми, като отвързани. Много танцуват наблизко и други работи правят. След контакт, близък контакт, кожа в кожа, обикновено до 14-я ден максимум, настъпва рязко влошаване на общото състояние, температура над 38 градуса. 2-3 дни по-късно се появява и първият обрив, който тръгва от лицето, обяснява професор Кантарджиев. Най-важното е при маймунската вариола има подуване и болки на лимфните възли. Защото ако стане такъв обрив и няма лимфни възли и болка, това е едрата шарка. Не съм оплашен от епидемично разпространение на това заболяване и хубавото нещо е, че досега няма описан смъртен случай. Случаите в световен мащаб вече са над 4000, като там са вписани и първите две доказани проби с маймунска шарка в България.